Езерото Блед в Словения. Магическо място, едно приключение, което без съмнение всеки трябва да посети и всеки трябва да изживее. Приключение, което ние самите отдавна планувахме и отлагахме безброй пъти. Така дойде 21 септември 2021 година, когато момчетата ме изненадаха с подарък за рожденият ми ден. 3-дневен престой на езерото в опит да хванем една риба. И тук сега ще сложа колашчето. Леко. Нов дубъл. Много са агресивни тия словенски хръсталаци. И тук сега ще сложа колашчето, де ти подарихме за рождения ден. Ваучерчето. Да, дето го целувам преди да тръгна. Местния гид. Защото не се ще, че на другия ден не може да си фанаме 104. Последния ден ще е там. Да, Първо впечатление, Първо впечатление от езеро Блед. Много е красиво за разходка. Чули ли? Много е красиво за разходка. Същата работа, тук бяха аз, миналия път бяха на 100%. Ако фана риба, една риба, идваме тук през деня да си скачам. Пристигнахме на езерото в ранния следобяд. Така имахме възможността да се разходим около него сред тълпите от туристи и да набележим места, на които да ловим следващия ден. Относно местата на Блед никой не може да ти гарантира, че ще бъдат свободни, тъй като на езерото едновременно могат да риболовстват 10 човека, но местата не са фиксирани, така че никой никога не може да ти гарантира, че мястото, което си харесал предния ден, ще бъде свободно на следващия. Вечерта успяхме да се отдадем на заслужена почивка, да изпиеме по бира, да хапнем и да отпразнуваме факта, че сме стигнали до езерото. А относно риболова, следващите 3 дена щяха да покажат какво крие езерото Блед за нас. Дали ни готви приятна изненада или по-скоро щеше да ни отпрати с хубавите спомени от пейзажите, които сме гледали 3 дни. По-модерно му казано, енджойвам си подарък от миналогодишния рожден ден. Общо взето, чакам си кафето и го отида да свърши една полезна работа. Тя да вземе кафе и закуски. Като се върне, ще може да обсъдим проблема, който имаме в последните 2 часа. А то е несигурността. Ще трябва да вземем някакво решение, което трябва да правим, защото трябва да измъкнем една риба за 3 дена от тук. И така. Това е друго. Нямам. Ти имаш ли да добавиш нещо? Освен, че летат дронове, тръгват дронове от стойката на Иво. Толкова дойде, ще го запука с дистанционната и ще го фърли пред приятелката му във водата. Отивам да покажа къде обиш. На кой? На хората, където ме гледат. Да, много по-зле да им кажеш. What do we have here? Червеноперка, примерно. За косена. Аз обаче съвсем съм си за сомърте. Направо през гърба, през гръбнака, братле.
Вижте, тя е готова за сом. Тя се е направо. Мога да я фърля. Вече мога да слагаш флага. Мога да сложа флага, нали? Да, Имам фаната риба. Това съм бил за рибата. Първият ден се изниза като миг. Толкова бързо, но за съжаление без никаква активност. Това породи в нас чувството за съмнение. Чудихме се дали правиме нещата като хората или по-скоро какво не правиме като хората. Влизайки в първата вечер, всъщност заключихме и вратата на съмнението, защото вече знаехме, че правиме нещата като хората. След първият удар и уникален 18 кг гол словенски бледски шаран ни дадаха силата да мислиме, че всъщност сме на прав път. Път, който ще ни отведе до успеха. Здраво да имаме шаранчек. Чупите. Верно, да, поръзваш. Да, риба е повече от 17-18. Да, ето се първа риба за нас. Откриваме тази годишното издание на Carp Days. Не е тази годишно, защото тази година няколко пъти го откривахме. Откриваме тази седмица. След тази хубава 18-ка. 18 и малко. Супер риба, чакахме цял ден. Взена малко сладко чили фивърче с едно бяло, нежно, красиво поп-ъпче, което беше поставено с любов и целувка, преди да отидем да довлечеме 2,5 тона багаж с Иво, който все още мрънкаше, когато рибата взе. И така, надявам се, сега да хванем още една, 2-3. Честит рожден ден, благодаря ви. Благодаря ви за подаръка. Надявам се тази година рожден ден идва след 20 на дена. Да се постараете пак. Елата, брат. Чакането не беше дълго преди първият удар. След първия последва и втория, последва и третия и настана истински хаос. Хаос, който осмисли всичко. А най-много от всичко ни зарадва това, че всъщност успях да уловя риба над 20 кг в езерото Блед. Така за нас мисия Блед беше изпълнена още преди всъщност да е започнала. А началото и тепърва предстоеше. На максимум деца вика. Пропустих две, извадих две. Беше Иво в рета, но той си оправяше пръчката, така че трябваше бързо да излезне. Сега се надяваме, че ще извадим още някоя. 11 вечерта изкарахме пръчките, 4 часа сутринта ги вкарахме, всъщност даже 4,5, защото подремахме малко повече, отколкото трябваше. 4,5, 4,36 първи удар, тръгна тежка, бум, бум, бум и се откачи. Веднага прехвърляне, 15-20 минути по-късно тръгна тая. Не е чак толкова голяма, с нощната е по-голяма, тая е примерно 14-15. Ще мернем после да си преправим монтажите, че мина през на Митко пръчките. Ти ги прехвърли моя идея по-рано, отколкото трябваше. Така че оправихме уния две линии, сега оправяме тая, фърляме няколко кобри и като разсъмне ще снимаме. Първата вечер, както и следващата, прекарахме спящи по столовете, за да не ни отнемат местата и да не завариме местата, които сме хранили, заети от други риболовци. Утрото дойде много бързо, утро, което чакахме с нетърпение. Yeah.
Честит рожден ден пак. Thank you. Еми, това какво е? Ако направим малко мирички е яло. Миди, семена, всичко е яла. Това е първата ни риба. От двете. Първата на Васима е. Вече Васи Защото имаш и втора ли? Не. можеш официално вече Нямам да първа. сложиш. След малко официално ще побудем словенски флаг, който и без това щях да побуда, защото съм хвърлил пръчка в тази държава. И хвана една червеноперка за гръбнак. Първата риба ни беше червеноперка, която всъщност не знаехме дали е червеноперка или е белоперка или е бабушка или какво е. Какво ще ни глъвне ли? И така, супер риба, около 18 кг плюс-минус малко. Държахме я за снимка няколко часа, сега ще си я пуснем и ще ходим за кафе. Я го накара да направи някакъв номер. Салто, примерно, седни, дай лап. Няма. Брат, на това като те клъвнеш ще ти откъсне 300 грама месо. Да. Не бе. Няма да. Добре. Дай да направим няколко снимки и да го поставим. Брат, имаш 20 от блед. Официална 20. Имаш официално 20 от блед, да. Чекай сега само да... Beautiful dreamer, won't you come play? Save yourself for another rainy day. Beautiful dreamer, what do you see when you stand alone? Wow, indeed, yeah? Do you mind if I get? No. We do it, we have a YouTube channel, so we are non-stop on YouTube. Yeah. Let me show it to you. What is it? You know, it's glory. It's a carpfish. A carpfish? Yeah. A proper one, actually. Yeah, it's above 20 kilo. Yeah. Wow, that's amazing. Well done. Thank you. Have a good one. Bye. Thank you. Брат, известни сме на всеки езици. Ето те. Ето го него. Ето е църквата. Блед. 20. Мисия Блед. Какво? Изпълнена, а? Принципно се пази сух две риби. Снимахме две риби, в които седеше сух до коленцата и... В името на нашия YouTube канал. Дрехите са на километър от тук. След като премина еуфорията покрай тези две риби, играта се прехвърли в ляво от мен при Ванката и Митко. Ванката и Митко ловяха с две стойки, една централно срещу църквата и една покрай брега наляво от нас, където в плитчината и дърветата рибите седяха абсолютно необезпокоявани от тълпите с туристи, от плажуващите и плуващи хора в езерото. Също така там рядко се завъртаха лодки, канута и всякакъв вид плавателни средства, което от своя страна даваше спокойствие на рибите да седат и да се препичат там през деня. Така Ванката успя да лови първата си риба от блед. Риба, която в погледа на туристите изглеждаше като същинско чудовище. Даже по-скоро в погледите на някой можеше да се оприличи като чудовището от Лох Нес. Така го залепи горе. Само че аз тък му стоя и си викам, защо ми прави така и по-навреме гледам върха и така. Само искам да кажа за пред камерата, че това е монтажа, който Васим ми направи. И ми показа как се прави. Така че ако искате да си хваните риба, просто той е човек. Живее тия хора отглед. На френски. And everybody claps now. Дай. What kind of fish is it? This is carp. Carper. We're going to show it now because now we're going to take It's a little shark. Една ли цирка? Да, толкова.
Искам да ги хвана всичката с гама отзад. Mooi hoor. Mooi vis, hè? Sorry? What's the weight? I think around... 15. No, I think around 13. 13. 13 kilo, Oh, yeah. yeah. She caught a 20 20? this morning, yeah. Yeah? Oh, And an 18. Хубаво. Васим. Една 18 им кажи. Кажи им, че е една 18. Аз казах. А я им кажи за републикански. And he goes sports fishing. He Да. goes to competitions. Така. Колко Almost смешно. became first in Bulgaria. For 7 kilos. Колко забавно. А шут? А шут и газ към Германия? А червена буза? Влезни да си. Успяхме се преборим. Пуснат ли, бе? Това после. Направим няколко снимки просто. Я ще Това ни е кажа друго. втори ден. 6-та риба. Да, ако искаш аз да го снимам, че съм във водата, или иначе. Не, нека Васим да снима. Добре. То се видео, върхле ти. Кой тичи? Нали ти казвам, тък погледам, отгоре не мога да си позная сектора, защото нали идвам в другото място и мислех, че съм на предишната процега, там в Плитко. Викам, и гледам някакви звърица. Викам, такива си тия копали, такива фаща тук, среща на нас и никога през деня. Обаче се заглеждам, викам, тия са нашите. Хубаво, ти сега ще презамяташ, а маслината пада, пък ние имаме една така много официална... Да, трябва да зареда няколко монтажа, да си имаме за до вечера. Защото до 11 часа имаме право да ловиме, кой каквото фане и после чак в 4 часа пак. Какво гледаш? После няма ли гледаш филма? Гледай как гледа, гледай го. Гледай го как гледа отзад. Здрасти. Гледай като пребозал, все едно, че не си доспал, все едно, че си спал тук цяла вечер. Гледай как мълчи. Кажи нещо, мецни. Ако не, ние да си казваме какво има да си казваме и да закриваме шоу. Васко жабата, тук ли? Значи след малко щяха да го пуснат от другата страна на езерото. Като пуснаха балканската музика. Васко жабата. Цеца мецата. Така, по Добре. същество. Връщаме се по същество. Зарязвам си монтажа, който си зареждам. Оставам го ето тук в страни за малко. И правиме какво? Понеже имаме вече няколко бледски риби, трябва да си сложиме флага. Макар че той не е за риба. Той като отидеш някъде в друга държава за риба, цопне ли ловото, слагаш флага. Обаче вие ме накарахте да изчакам чак до хващане на риба. В Австрия, още със стъпването в Австрия, ще си сложа флага. И само да кажа, че сега се възползваш от филма да стане официално, като качим в канала. Чакай, че ще глътна стопера, който си държах. Защо се Какво се карате, развика? госпожо? Моля ви се, Държи се културно. питаме се си снимаме филма по дяволите. И както и да е, няма значение. Това, което следва да направя, аз предварително съм си ушил ето тук велкронцата, миличките ми те и за следващата дестинация бъркам, вадя и залепвам поредния флаг. С което закръглих на 10 държави. Ще извадиш. Не беше долу, после Къде ще дойдеш? им тръгна тук в да не изкарам от дърветата, па... Не ти ли е ладно? Да, аз да извадя. Не ми е ладно. Не ти е ладно. Ще не извади ли достатъчно? Виждам, че трепериш. Тики бик. Какво правиш тук? Кой ще чуе, ако там кловна? Лоп. Мите, всичко развали ми така. Ударим се. Какво кладиш това веявец тук? Сега да се откачи да ми излупаш по главата. Абе, дигни тоя веяч. Добре, ще кажеш нещо?
И днеска 2 риби през деня има. Избури, брат ти. Изборя го и за бургер, обикновено обратното се случва, нали? Обратното. Но този път. Доволен ли си от това? Надявах се да ми вземе 30-ката на там, къде плувах. Може да не му кажем, че си хванал риба и да пробваш пак. Да. Ще кажа, че пак е моя ред. Да, ще кажем, че пак е твой ред. Ще си замълчим. Добре, митенце. Малка риба, ама от блед, така че Абсолютно. заслужава си като цяло. Колко тая? 6-та риба? 6-та риба не май. Да. 4, Мъката то се 5, оказа, 6. че идваме на хотела, пък то по-тегъл от нормалния риболов, Не без сме- спане. Не сме стигнали до хотела, само си фърлихме дрехите там. И така, това симпатяга го пускаме, защото захранихме, ще видите във филма как захранихме. Добре. То няма да стане подводно, вече е тъмно. Няма. Айде. Айде, чао. Пак да дойде леля ти, баба ти, чичо ти, дядо ти. Там на средна стойка съм. След като риболовът при мен абсолютно приключи, а Ванката и Митко направиха своите 4-5 бързи риби, дойде моментът, в който Иво трябваше да се разпише. Той хвана 2 уникално красиви риби, с което подписа мисията за четворна успешна, подпечата и затвори страницата на приключението ни на езерото Блед в Словения. Много як кърм. През първата пърчка. Креп. Карпец. Як кърм. Брат, да разпи още. Да, само тук на моите ръй. Казахме му да, и той се обърна на другите. Ще да се взема чекачките и да ги поправя. Пълната лудница. Тук изкарахме една, съборихме брат ми, при Ивчо излезе една, преди това излязаха още 2. Лудница. Трябва да снимаме тая, че там трябва да разменим рибите в слинговете, защото другата риба е малко по-малка, тази, която сега излезна е по-голяма. Това е вместо кафе. Виж го как се бръчка и как се бори с нея. Четвърта риба за тая вечер. Лудница. Лудница. То тежък, бе. Защо е тежък? Як набит. Да, бе. Ти си забравил, братле, какво е. Да, бе. Една така риба ми беше.
Добре, ще кажеш ли две приказки, докато си го балансирал? Балансирал силно казано. Еми нищо, това ми е първата рибка от блед, бе. Браво. Какво да кажа? Разписах се и аз. Мисля, че Доволно. доволни сме. Не очаквахме такъв интензивен риболов. За съжаление, рибите влизат през нощта. Имаме право да ловиме до 11, така че каквото извадиме до 11, после дрънаме по столовете и в 4 часа, от когато е позволено, вкарваме въдичките отново. Правиме по някакви удари. Рибите са много силни, дълбочината е голяма, водата е чиста. Доста са борбени. И така. Да штракнем две снимки и да снимаме другия. Би ли желал да ти споделя? Еми хубаво, И хайде. толкова си поговорихме достатъчно. Слънчев ден тогава. Закривай. Чао, пича. Между 18 и 20 км. Искаш ли? Аз да повдигнете и да почекам. Умната почва, може? Брат, наш къв танцор беше брат на дискотека. Жинката ли? Па, си рибата. Ти ли я фана? Ти ли? Иве, ти ли бе? Паси. Пази тада да я изяде. Добре, ще кажа ли две-три приказки или... Добре да кажем, аз ще ви питам, няма проблем. Айде, питай! Ивче, какво е чувство да хванеш риба в Аз ще чужбина? питам, не ти. Извинявам се. Къде си се зафърл? Ти къде си тръгнал? Къде си видял ти гост в предаване да задава на водещите интервюто за води? Аз питам, ти питаш, искаш ли? Става. Ще ги кръстосен разпит. Чакай малко. Добре, с какво... На какъв монтаж ще вземе рибата? Няма да ти кажа. Добре, няма да ми кажеш. Имате право на едно вето, на един път да не отговорите. Ти много питаш на какви куки. С какви куки ловихте? Нямам представа. Аз имам, понеже класиор е при мен, ловихме само на Rich Monkey Apex серията Кърв четворки, които Иво много обича от този риболов нататък. Преди това не беше ползва. Искаш ли да се чукна малко вода? По него отгоре. Ето. Ванка? Оу! Аз се измокрен досташ. Дай, питаме, брат ми. Кога излезе тая риба, че не съм разбрал? Тази риба излезе ти докато спеш. Очевидно е под който успях. Само искам ти кажа, че тази риба излезна ти докато спеше. Тази риба излезе в Тази я чух. 4,50, тази излезе в Не 5,5. Дай сега. Та много яка, брат. Много е. И аз като един китаец така долу до вас. Тия дета снимаха вчера. Але! Така се радвам. И така завърши нашето приключение на Блед. Заради ранното тръгване към Австрия се наложи да тръгнем много рано сутринта, което пък от своя страна не ни позволи да направим 3 пълни риболовни дни на езерото. Както и да е, пътя беше дълъг, а мисията зад гърба ни беше изпълнена. Сега ни очакваше нова мисия и ново приключение. На Блед всеки един от нас успя да хване по няколко риби. Дори хванахме риба над 20 кг. Успяхме да завържеме безброй запознанства, да натрупаме безброй спомени, да изживеем безброй забавни моменти заедно на брега на езерото и да се любуваме до безкрай
на невероятната красота на езерото Блед. Какъв е плана, Василка? Плана е, ние караме тия 2-3 неща, които са ни в повече. Вземаме колата, правим едно късо нарушение. Товариме си всички. Товариме си. Трябва да си учтив тук. Не мога да си някакъв целтак бурсук и да гледаш хората лошо и накриво. Трябва да поздравяваш. Така че товариме багажа в колата. Иво и Митко ще го изнесат горе-долу до пътя. Ние ще отидем за колата, ще метнем тия столове, защото са основа на другите неща в буса. Общо взето всичко е така динамично и разхвърлено. Хапваме, пиеме по едно кафе на ливатката пред хотела, скачаме 2 пъти във водата, защото е много готино, имаме едно дърво с едно въженце. И след това по колите и газ за къде? Австрия. Остерайх. Острайх. Вундербар. Вундербар. Малко German Austrian Carp. Отиваме за Нов флаг. нов флаг. Австрия, тук са флаговете отзад, те не се виждат, защото са ми лепнати за гърба. Отиваме за флагове в Карпе център. R1 и R... 3. R1 и R3. Вундербах. Или както там викат. Не знам. Да. Стигаш, пускаш и в момента, в който пуснеш, махам клипса. Да. Пегато, защо слагаме пега? Чао, Димитри. Айде има, че после имаш там са 100 метра. Надясно отиди, бе. Надясно, нали? Каза да те навигирам. Ще ме слушаш ли или няма да ме слушаш? Защо аз съм достанал тук тогава? Значи без свим ли е, не е ли? Всички дойдоха, пободаха се, ти даже дойде тук ротпод и мотпод и всичко беше опънато. Идвам лилите заети. Гледам вдясно заето. Отивам пак на моя сектор и вече по бол колчета. Това викам къде ще застана. Е, там по средата. Сега с неговите топчета по неговата тиква.